И здравейте и добре дошли в едно ново видео, където ще играем на Слендрината Скул на Екстрим. Ще се пробваме да минем и ако я минем, не забравяйте да ударите лайк бутона и да се абонирате за канала за още такива видеоклипове. И какво друго да кажа? Нищо, просто начитам Екстрим и ще играем на Слендрината Скул и то Екстрим. Сега по принцип може някои хора от вас да се питат, ма човек, защо първи епизод на Слендрина първия видеоклип на Слендрина ще играеш точно на Слендрината Скул и то е Екстрим. Хора, просто Слендрина ми е много лесна. Пишете долу в коментарите на коя Слендрина да играя и ще го направя на видеоклип. Не, само не си помислял, само да си помислял, че ще направя видеоклип, когато някой не напише коментар. Няма да правя видеоклип няма да правя следващ видеоклип на Слендрина, ако някой не напише коментар. Това от вас зависи, дали ще има видеоклип на Слендрина или не. Значи гледат ме по уж доста хора в YouTube, обаче за какво да кажа, няма абонати, няма лайкове и няма и коментари. Това е най-важното за мен. Коментарите. И да, по принцип за всеки ютубър лайковете и коментарите, аз пък лайковете и абонациите са най-важните. Защото това им е работата, да събират лайкове и коментари. Ще престана ли с тези коментари? И абонати. Това им е голямата цел. Следа. Не дейте да съдите девелопър, той хубави игри прави. Да, не дейте да го съдите. Той мега хубави игри прави. Да, наистина прави много хубави игри. Обаче съм много бърз. Трябва да намеря аптечка. Колко забавно. Айде дайте ми аптечка, защото ще става. Добре, башон става, но ми трябва най-много са аптечка. Защото няма да мога да издържа без аптечка. Мечето не агресира Слендрина. Изобщо. Повярвайте ми. Ау, не. Някой друг видеоклип може да го направя по такъв начин. Да без да взимам аптечки. Ама зависи от кой мод. Значи, Слендрина, може ли да престанеш, защото виж на колко кръв съм. В момента това не е най-малкото, обаче то съзнание, че тя ще ме убима просто. Човек, тази игра има ли някъде? Да, ключове. Не искам ключове, искам аптечка да му се не види. Ако в тази класна става няма аптечка. Готов съм се обърнал. Готов съм след малко се обърнал. Че буквално аз като вия Слендрина се насирам. В смисъл, човек са отвратително да има аптечки. Чай да си бъкна. Човек, изчакай малко, че ми влезе мигла в окото. И сега 100% ако намеря аптечка... Май не. Съм единствения етаж, който не съм
не съм намерил нищо, е най-долу. И сега ще видя слендрина. Не сега, пригответе се. И аз са... аптечка. Човек, аптечката се слива буквално с и земята и всичко друго. Човек, буквално няма какво друго да кажа. Да, много хора ще кажат, че ти не играеш на Слендрина Екстрим, човек. Гледайте с работата. Аз в момента буквално май трябва да направя на шоу тъч с докато игра на Слендрина, защото 100% има хора, които не вярват, че игра на Екстрим. Човек, къде не съм намерил? Къде не съм намерил? Значи, няма да вземам аптечката. Сега. Значи, сега като сложа бушоните, те ще се покаже зад мен. Имам мечето в ръка. Отивам горе. Много бавно си въртя камерата, защото Слендрина, и то гадната Слендрина, да не ме хване. Идвам ето тук. Отварям вратата. Отварям. 100% ще се покаже милион. С хора знам какво ще стане, няма. Сам, докъде бях стигнал? Да. Хора, наистина минах Слендрина на Екстрим. И друго какво да кажа? Нищо. Абонирайте се, пишете в коментарите на коя друга Слендрина игра да играем. По-скоро да играя. И в следващия видеоклип на Слендрина ще играя на тази игра, която сте ми писали. В следващия видеоклип, ако няма коментар на този видеоклип, в следващия видеоклип ще бъде на Грани 1.8 Halloween мод 1.8 Halloween мод. Ако намеря линк в някакъв видеоклип в YouTube, и ще си изтегля мода. И да, честит Хелуин. Знам, че това не е наш празник, т.е. български празник, но все пак Хелуин също ние го празнуваме, но малко българи. Честит Хелуин и чао от мен. Само забравих да кажа, този, който напише каква да е следващата Слендрина игра в коментарите, ще му лайкна коментара и ще се абонирам за канала му. И това е, да. Чао от мен и до другия видеоклип т.е. до утре, до следващия видеоклип на Грани. Вау!